Добър ден от мен! Казвам се Николай Капитанов и в това видео искам да разгледаме малко темата защо защо нямаме шеф над главата си в мрежовата индустрия. По-точно този шеф сме ние самите. Дали, ни, а, дали ние сме готови да предприемем това действие и да влезем в мрежовата индустрия, да да покажем на себе си, че можем да го направим, да се изградим като лидери и трябва да изминат доста годинки и да учим за това, защото това е професия като всяка друга. Да, казвате, че няма шеф над главата си, но този шеф си ти и ти какъв човек си, какъв шеф искаш да бъдеш, такъв и човек ще станеш. Всичко зависи от теб в този бизнес. Нищо не зависи от другите хора. Да, другите хора могат да те следват, могат да влезнат в индустрията, но като теб ще си откажат. Да, и аз съм влизал доста пъти мисля, че два пъти съм влизал в тази индустрия и съм се отказал. Той заради, не по-точно заради същото, а заради това влезнах и после разбрах, че това не е за мен. Не мога да го правя, защото иначе не исках да се уча. Мислех, че като почна нещо ще стана много добър в него, без да го уча. Но не стана така. И за това, че ако искаш да станеш добър в нещо, трябва да го правиш с душа и с сърце и да почнеш да учиш за него. Защото иначе, ако не почнеш да учиш за него, след, след време няма да ти има в... Не се знае дали е бизнес, дали каквото е, дали е занаят. Ако не се занимаваш отдадено и със страст, няма да стане нищо от това. Това е от мен. Благодаря. До скоро!